Общинската избирателна комисия в Оряхово прекрати предсрочно пълномощията на кмета на село Лесковец Антоанета Цветкова. В решението на комисията се посочва, че в едномесечния законов срок от полагане на клетвата като кмет, Цветкова не е предприела необходимите действия за закриване на фирмата, която притежава. За това, че кметът е вписан в търговския регистър като едноличен търговец, Общинската избирателна комисия в Оряхово е уведомена чрез сигнал от жител на село Лесковец. Антоанета Цветкова коментира пред РМТВ, че фирмата й е спряла дейност преди повече от 5 години, но няма да обжалва решението на избирателната комисия. Това е втори подобен случай във Врачанско, след като през септември и Общинската избирателна комисия в Мездра прекрати предсрочно пълномощията на кмета на село Крета. Той обаче обжалва пред Върховния административен съд.